Стой. Много леко само трябва да додариш, да може да... Какво става? Целува смъркаш. Много добри идеи даваш. Брат, това е Стоян преоткри фетиша, брат, аз си кажа. Точно, брат. Ладно. Генгста. Гайс, добро утро! 8:15. Мене университета ми почва в 8:15, разбира се. Тръгвам от у нас, маняк. Когато трябва да почвам. Днеска ще е много хубав ден, гайс. А сега преди да продължи това клипче, искам да кажа за всички нови абонати, защото наистина от последния път има много. За който не ме познава, Митев.Future съм аз. Може и само Future, може и само Митев да ме викате. Все тая, все в гъс и все в моя. Общо взето правим влогчета за сега дейли и стримваме. Така че мога да дойдете на стримовете в YouTube, по-скоро са късно вечер. И мога да ме последвате в Instagram, Spotify и Twitter и тънтара-мънтара. Ей, тук така. Само да ви кажа, че се записваме на кикбокс, после ще ви обясним защо. Започнахме! Сега отивам на университет и после отиваме на тренировки. Направо цепим маняци на стерео. Радвайте се на живота, колкото и да ви е тежко на главата. Защото това малко или много ви помага мините през нещата. Ладум, ладум, ладе! Бах тях я микс, човек. Време за спане в лекция. Сега ли ще го направиш това? Брат, ще му фаня за кога съм. Брат, правя влогче, бе. Как си ми ръцете? Давай, брат, гледай колко е яко, човек. Чички, хей ги две. С тях ги пляскам най-добре. Често така ми. Тежка ще се оправя, кога сме били. Това не гъща. Защото сега ме пратиха. Не зависи от мен. Генгста. Вижте маняка, бе. Маняка, човек. Пиче мега много на стерео. Full force. Брат, дай-ки full force, бил майката. Брат, не знам за какво така с го кръстили, ама се готви. Аз по-начин half force. Ти имаш... Да, ти имаш half force, брат. Всички ще закъснеем и няма да бързо. До 45 се пази резервация. Ми сега видях имейла. Цяло звънах на всички и никой не е. Да, общо взето, само звъна на Алекс. Алекс вика, сега тръгвам от Мария, звъна на Тенчев, сега чакам колата да загрее, звъна на Кирков, аз съм в Кичука. Общо взето, няма филм. Ще видим какво ще стане. На стерео сме, ми той и аз така, ама си бал майката. Родопски традиции на Коледа. Викам, какви традиции имате на Коледа? На Коледа се събираме всички, правим курбан, колим българите. Викам, че вие имате ли въобще българи в Родопите? Ти не ли знаеш? Емил, нали, един приятел, постоянно ми говори в бекстейджа, като седим и постоянно. Иване, брат, майка ми постоянно ми каза да не бия чеки, защото мога да ослепея. Майка ми цял ден си ми каже, Иванко, маме, никога, в никакъв член да я биеш чеки, защото моите окапа е косата. Пада, има спрял според вас. Още по-чувано да върши. Наркос, брат, хареса ли ти? Много, брат, много. На мен ми беше много готино. Трябва хората да ходят повече на стендъп комедия и на такова, на театър. Това е. Подкрепяйте изкуството. Мале много беше яко. Според мен е малко кратко, ама пък, да я знам.
Аз едно съм ходил само 2 пъти, така че не мога да се правя на разбирач. Гето генгста, отиваме да цъкаме билярд. И само ние сме пешаци, защото другите са жени. Паралията. Да, яде йоги, брат. Подминахме Хеса, да? Гето генгста. Брат, остава, тук е маняк. Бах ти мизерията, маняк. О, да. Ау! 2 hours later. Покажи пръстчето, наркос, пръстне! Аз имам клип. Чакай. Нямам кръст, не в мене, ма Али насовата, али насовата. Де се пускава, бе? Де се пускава, бе?